Da, da. Не мога да го намаля, съжалявам. Ама ти да не си говориш в него. Да, не, говориш. Да, не бе, аз говоря отдалече. Да, не го малко в устата по него. Е, не мога повече, той ми е на много далече. Знаеш ли как се намеря? Ясно. Добре, просто не говори. Така, по-добро ли? Не, просто аз съм си намалих, кой ще играем ли? Аре, кой ще играем сега? Малек, така, по-добро ли? Аз съм малек, но я сега ли нещо? Казвам нещо. Ето те, мама. Кой ли ще играем? Не, да събим просто. Чувате ли ме? Да, е. Елате на бокс файт да загреем. Не. Че аз тук ще влизам. Окей. Аре, ще... Аз след тук ще си билдвам. Ще играем ли конвар? Ама, чакайте първо да се билдвам. Защо, бе, бате? Аз мога да се билдвам. Летам да се билдвам. Не, не би помогна, бе. Защото... Ари бе, бата, те хората са с различни клонове. Не искам да играем първи с клонове, а искам да направим победи. Искам нашия клон да стане известен. Тика. Ама ние как казвам, от Сенджири повече. Да. Excellent. Малек, искаш ли? Искаш ли на всеки нов мембър, който е добър и който стои поне един месец с клона, да му даме Renegade Trader Account Free? Защото той без това е безплатен, ние само събираме точки и готковаме. На всеки един месец. Аз ще събирам точки и ще дам Free Renegade Trader Account на по-добрите хора. От 50 до 250 скинония. За 1300 ксур точки. За един месец ще ги събира ли 1300 и нещо? Да. Ще трябва да събирам. Еми, който е добър и остане поне един месец в нашия клан, да видим, че е сериозен. И ще му гифна, ще му дам безплатен Renegade Trader акаунт от 50 до 250 скина и готово. Е, аз искам Renegade акаунт. Еми, ще кажа един сайт, от който се взимат безплатно. Само трябва да свалиш някакви игри, да играеш определено време и ти дава точки. И с тези точки си взимаш акаунти. Безплатни. Които са legit, на чая акаунта си го взе от там, той акаунт е от там. Взе си го от 15 до 30 скина. Между другото, той си имаше негов акаунт, който е legit негов и има Renegade Trader. Обаче му го баннаха. Кобра, ти как се прекръстиш? Ами, колко съм че кобра, или как се знаеш това на кобра? А, не е много яко. Бати, за какво ме биете ли? Аз нямам оръжия. Аз тук си упражнявам билда. И едита. Не, искам да си упражнявам билда и едита. Ще си го упражняваш с нас. Бати, стига сте ме стреляли, Малек, спри се. Защото нямам оръжие и си билдвам просто. Еш, чакай, става ли да се прекръщ на XMG кобрата и да сложиш китайски символи? Аз ще кажа как. Аз искам да сложа, искам да ми кажа. Окей, ще ви кажа на двамата как може. Или да напишеш, или да напишеш в Google Funny Symbols, там скролваш надолу и го копираш, или да напишеш нещо от български да ти го преведе на китайски в преводача, копираш го и го поставяш в името. Има два начина. Това е доста бързо. Тие първоначално го можете.
правиш така и продължаваш. Аз мога бе ретекове, обаче в смисъл, аз повечето ретекове не ги мога, защото не мога ги запомня. Нямаме го покъде. Е, дочере. Гледаш ли? Да. Ще го направя бавно, защото мога. Пан. Ето, гледай. Котка, искам, кобра. Искам днеска да играем Куануар, обаче после ела малко в такова да ти покажа някои трикове, защото ти така като едитваш, всеки път ще те убиват. Ти си по-добър от мен, обаче аз просто знам какво ще направиш, защото ти всеки път правиш едно и също. Добре, айде да ти покажа някои трикове. Дай бокс ти пиче с натрима. Абе няма нищо, аз искам ти покажа трикове на кланварове. Ела на боксове, нормални. После ще едним играта и ще играе Малек срещу теб. Какво за мене? Опа, чай, че не пусна прага. После ще играе срещу него. Аз нямам бъд спорит, че някой да пусна. Аре, ела в мънгрова да ти покажа някои неща, котка. Кобра. Аз пък котка. Що се котка? Кобра. Аз ще гледам мач. Смени ти има да ти покажа някои трикове. А така, чипи. Това не дей да го правиш, това е много ковче. Спална ми отвънка. Защо? Я хъбни. Спална ми отвънка. Затова не трябва да стартваш. А затова не трябва да стартваш така. Едни гейм, аз едвам гейма и двай. Пак ще му стартна сигурно отвънка. Почакам. Ебе, дай си. Окей. Добре, това е бокси за спектейт. Аз те в момента. Абе, знам, едно си гейла. А, да, чакай. Аз съм тим едно. Аз съм тим две. А, да, ето стана. Виж сега, чакай малко, сега не събивам, само да ти покажа някои неща. Примерно. То няма да събивам, да само ще покажа някои неща. Чакай, виж, нали ти винаги, аз като направя така, ти винаги си от тази страна и стената е твоя. Винаги правиш така, що правиш така, аз винаги те хитвам. Виж, трябва да направиш примерно е така и нали скачаш, хитваш го и ресетваш. И той не може да те хитне, защото той няма да очаква, като чуя, че едитваш, той веднага стръгне да стреля. А ти като направиш, опа, извиня. Не исках да те хитна, забрах си от един отбор. Ето, а ти не сме от един отбор. Виж, като таковаш или правиш е така, хитваш и ресетваш. Е така, хитваш и ресетваш. Това е много гадно на... И това става. Да, обаче никога не дей да правиш така, защото той винаги очаква да направиш това или това. А сестрите... Да, и така става. Така е перфектно. А примерно, яви сега. Да кажем, че аз съм тука, застани някъде пред мен. Пред мен. Ако почна да спама снимката, примерно е така, какво ще направиш? Опа, извинявай, де. Примерно е така, да кажем, че стрелям по теб, какво ще направиш? Ти сигурно ще направиш така. А виж, то принцип се прави така, нали? Правиш е такива бокс, ще е така, тунел, че те ресетваш. И е така, ще му отнеме много, много време, докато дойде до теб. Ти ще можеш да хилнеш. Е така, като те наточат. Виждаш ли какви боксчета? Е така, гледаш надолу да море сложи рампата за теб. Виж, е така, като си така. Ама той може да мине отдолу, е така. Чонг, просто да шипи това и... Да, ама обаче той нали разбираш, че като не малко той не мисли. Той само гледа да убие и ходи постоянно за теб и ти чупи всичко. Той си мисли, ти си на малко и трябва да те убие, обаче той докато дойде от теб, ти ще имаш време да се хилнеш. Защото виж, аз сега се чупа и дай, ти може да дойдеш отстрани също. Окей, аре да се бих. А не, аз няма се бия, бата, аз само ти покажеш това. Окей, мога ли да те ревайвам? Това ще те не убия. Или аз просто мога да се респауна. Не. Така ще бъдме.
Видя ли какви трикове, какво мога да направиш? Бре, аре да се хъбваме за бокс пивки. Аре да играем Клон Уарси, аз някои три в три. Чакай, искам да загрея на бокс пивки, малко. Окей, аре. Това на Клон Уарове ще го правиш със стената, защото ти като едитнеш така, то всеки очаква, че едитнеш така и те чекали да те удари, като мен. Аз примерно правя този трик с едито и ресета. Ако си това за Уорс, бе, това е 3 или 2 напоре. А, това е бокс лайт, не е за Уорс. Аре, къде се биете без мене, бе? На Клан Уар е най-важното винаги да сме заедно. Малек, що не говориш, бе? Концентриране. Момчета, като... Малек, като загреем, ще намериш и някакви за Клан Уар. Искаш ли нашия клан да стане хипер добър? Искаш да стане някакъв хипер добър, като К9 да нямаме загуба. Ще ние сме добри. Смисъл, вие сте добри, аз съм слаб. Не, като съм по-сензитивито, първоначално започвам, се чувствам ръката, все едно ми трепери, не мога да контролирам сензитивито. И аз така. Трябва малко да загре. Първоначално, като почна сензитивите ми струва супер бързо, после постепенно почва да ми се нормализира. А игра на еднакво. Като аз сигурно чак да те убия, защото беше на малко. Еми не точно, защото ти набих 100 и след това ще я да те разпадна след. Аз мога ще ти набия 200, не знаеш колко съм вързан. Аз не мога да отседа с помпата вата, не знам какво става. Трябва малко да загрее сама пак. То преди сме ли на Конор, винаги най-важно да сме един до друг. Аха, сега сме се наточили и Малек ще дойде. А, ма ти са хилна. Не, балам. Аз нямам материал. Ха-ха.
Айде, на две кръв съм. На две кръв съм. И нямам хилинг. Супер, благодаря, че помпата ми стрелна. Мраза бокс PvP. Много го мраза, защото всеки търт партва. Ето бате, всеки търт парт, това сръжкам един другия му стреля в гръб. Аз маля го бях наточил. Сещам, че някой ще ме изгърби. Кой? Защото аз си бих. Аха. Е, затова мраза боксфайт. Той ма наточи, ти ма уби. Не, не боксфайт е... Да, ма няма хилинги. Няма хилинги. Ако има хилинги, щях да ресетна назад и да си изям рибата. Чакай, ще дам да му убиеш. Сега лаза малко, искам да покажа нещо, което също много хора използват. Чакай, виж. Не, не ми даде да убива, просто се убива. Чакай, ама не ме кипвай, не ме кипвай. Ето така също много хора правят, чакай само да фейзна. Ето така, едитва тука. Знам го, аре, давай, пием се, пием се. Ти дойде на колко пинг си, бе? А, ти си тук! Не. Върна ми го, муса, ти. Хей, мини шанс! Съжалявам, че те наспамих, след като хитнах с помпата. А играта. Е, да, ама... Не знам. Защото аз много се нервах, като някой ми влезе в газа и само семката. От 100-100 ме убия само семка. Давай да пътя до вас. Ебе! По-хубо не дей. Аз трябва да... Не! Ще бъл материала така. Е, ето, той това, бе! Това е баса, Така ли? Да. Беше точно на едно кръв, бе, Малек. Точно на едно кръв беше той. Той се изяде риба. Той е на 101 вече. Всъщност 151, ще ми взей моя фиш. Няма добър, няма много пикса. Не бе, не съм го кажа! Това спектейта не го, обаче просто знам. Трябва да се мисля. Бива да хитна, да я ма се пак.
Какво било да хитнава да те изкачеш от някъде от не знам откъде и ми биеш 200 без да искаш? Ау! Аз се виждам и ще долу си така. Долу на 7... Ето! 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 Ето за какво говоря. Казах ти от солото не виждам нищо и пак ти набих 120. Аз виждам да бих 200, така ти е добре. Да, и то с нонскол, без да иска смисъл, просто е така падна надолу и мерника му дойде в главата. Маля, ако си така на коя на уровете, не знам. А така съм бе, ако за мейнбол. Да, да. Така, удари го 66 шилд. Ама, умря. Бате, бях го оставил. Бях го оставил на малко, как ще умреш? Ти флопър, ама си ли? Пие мините! Спокойно, аз ще пие мините и виж. Малек флупър е долу на земята, вътре в зоната. Хубаво, че не го видя. Той 100-100 ли? Само 100-100. Ще ми набие 200, спокойно. Айде, айде. Какво е много материал? Така, 28 помпа. Така, моите ми хитва. Ето, пак 200. Много забавно. Той играе от... от ех, е... Той... не знам, той играе през часовете, защото той е на компютър. Не е вярно. Да, бе. Знам. Аз съм от телефон, но не знам. Ай, продължай да стане, давай, давай. Искаш ли аз започна? Не, дай. Аз как виждам, правда, бе. Ама не скрепте. Моля, не ми изяде фиша! Така. Абе, знам. На едно кръв е! Точно на едно! Каза ти да ме посади шаг, жесток! Аре, търси хора за клана, Малек, бързо! Бързо, Малек, бързо, докато си вързан, бързо търси хора! Аз не съм вързан, в тета бях вързан, днес съм вързан. Да бе, бате! Ама на зоро, ора, сега да си вързан! Ако кой норвите да ги... ако искате ли кой норвите да ги играем на Zone Wars? Там те няма чорка. Майко, майко! Това ми капи 200 и 20. Той не всеки бил 200. Спокойно. Много ма радва. Ай, стай на тебе. Чакай бе, брат. Чакай, че от флопарите. Стената е моя. Стената е моя. 500 IQ. 500 IQ. Стената е моя. Айде лека. Ти не мисли, че ваше ще кара да видим стената да влизам с вон, бей. Чакайте, не се карайте. Не, не се караме, бе. Това е нормално. Не, сега ще говорим, бе. Не, да не разите, бе. Пак ли сте, бе? Оп, поверете за двете. Дай, че ще появи от някъде. Какъв твой ред за 200? Аз една 200 не съм бил през тази игра. 28 каска пумп. Аз съм бил 30 пумпа, така си изчезвай. Аз ти набих 28 пумп, така че... Брати, спини от мене, ще измени от живота, ще измени от лицето. Това беше да приняха сред бизнес, дека се спира да стрелува и да каска и всичко си ясно право. 2, 3, 3, 1. Не ми стрел на пумпата два пъти. От третия мъж щеше да стане. Щеше, ако имаше време. Но, две, три... Е, това купче, е така ще правя. Е, така ще го спама. Разбираш ли? Е, така ще го спама, докато ми изстрелне, разбираш ли? Ага,
Топом ще стане на комбат. Колко ми набиме, колко ми набиме? Значи, ще играем с Zone Wars и ти че търси. А Зони няма да игра, бат. Сега върви едно FPS, не игра Зони никога. Игра съм мъж. Идвайте за Зоморс. Добре. Я те пам пак така би адреса направо, ще побъркам машина. Играем Билс, Зоморс. Той е един от най-добрите в Зоморс. Това е най-добрият. Да не ли бързо ще почнем без тебе? А, той е за Уорс го игра за първ път, готи ли е? Много е як, има... Ако сме повече... Вече е 5 за 3 лута, и това е само, че сме много хора. Имаме 3 лута, за да не се чудиш. О, хова, аз съм на работа, може да си избера. Да си избера, което си искам, така ли? Да, няма проблем. Играеш. Така, почвам да ръщам директно с моята фата. Мама, без да ме лежърваш. Чакай, че почвам. Ръчкай. Добре, бе, не е 23! А, така, на точки ми го по-малко. Перфектно. Така. Е, защо? Някой от вас има ли снайпер, момчета? Окей. Добре, разбирам. Не, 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 53 бяло му удари, на 3 кръв е горе долу. Спреши се, бе, на 3 кръв е малек. Спреши, пътно го говоря за първи път се спреша. Котка, стига бе, брат, на 3 кръв е. Добра, бе, не котка. Котка, ми, не ме интересува, какво си. Ми, да, и какво че да... На 3 кръв е, бате, спри се! Това е игра! Ами като игра, стой надалече и не ме убивай! Аз няма, аз трайфъл, бе. Аз нямам хил, а не. Аз ай трайфъл, майн. Бате, взете 67 фул демидж и ударих 53 каска бяла. Какво правиш, ти не знам. Това, че ли се чувстваш? Минус то е. Супер, двамата на мен. Що е това? Много яко между другото двама на тебе. Много любимото ми. Не бе, не бях го заредил. Имаш я. Не са го си засекли, бе! Да, да, ясно. Кобра, ти си бахти жената. Каква каска ти наби? Каква? Яха! Поне не ме замаля, това е важно. Тук ли бяха бъговете с някакви такива да биеш по 1 милиард демидж? Тук мапа. Друг зоолор. Не харесва. Окей. Okay. Играта няма да ми даде снайпер, докато съм жив. Кой, но моя лут е толкова добър, че направо ще го убиете. И моя е хипер добър. Имам бъгън, имам RPG, имам злата. Аз пък имам скар, помпа, SMG, флопър и мивита. Ааа,
Аре, двамата на кобрата и като умре да се бием, защото той само краде кила. Спокойно, бе, бате, няма оцелиш, виждам как скопваш. Окей. Ти оцелиш хода, така ли? Да. Така. Аха! Верен бе! А, то това е кубрата, аз си мислех, че ме убие Малек. Кой друг бе? Теп на бокс файтове ли сте тествали на такова? Не. Бати, гнай без клисване, това е бак ти женското. Това за сплитването е бах ти женското. Добре, али играем без сплитването. Това е една накрая добър фон. Има добър лут, бе. Не се оплакваме. Моя лут сега горе долу. Аз ще играя без SMG, вместо това ще играя със снайпер. Голяма ще. Много. Аз имам 3 флопъра и 2 сурфиша. Нямам миране, бих казал. Ау! Нямам. Може да не ще... Моля! Хипер много, от толкова ниско. Братле, спри се, бе! Спри се, бах ти жениците, бате. Нещо де. Аре, ще игра само с на един човек лута, няма да игра с на 15. Няма да игра с месен. Аре, този път сам искам да игра без снайпер, защото съм слаб. Той е малек, май леко реч куитна. Реч куитна ли бе? Де го съм? Не е вярно. Викаш, няма такова нещо. Добре, бе, стигаме, спрете се! Брат, не е толкова, не ма виждате откъде го спамя. Аз знам откъде спамиш, обаче сте 2 в 1 всеки път. И пиши го на мен. Че да си искам има материал. Нямаш патрони. Какво имаме, имаме се ми. Това е трябва да блокна, няма са блокна с тези. Ако хитна повече от 100 си изстрелим играта, някой да помни, да знаете. Схватай помпа да. Ти имаш 2 сварфиша, имаш 2 бига, какво ти пука? Виж, да, ти го стреляш, той си пие, няма проблеми. Абе, само, ма,
Се... Се едно не си се хилнал, той те хилнал, той те оцели за повече от 50, кай че едно не си се хилнал. Много внимателно. Котката е вързан от нас, какво ти казах. Той е много вързан. Вързан човек. Най-вече на Zone Wars. Ако Кланварът се на Zone Wars, какво ще стане? Няма. 2020 ще ни бият. Те биха K9, 15 на 3. Zone Wars. Най-добрите в България. Така ли? Да. Къде имам тия снайпа? Къде имам тия снайпа, ехо? Къде имам тия снайпа, бе? Кажете бързо, че полудяваме. Къде, бе, мате, къде е снайпа, бе? Къде? Ей, издъснявам. Той ще ме учи, аз няма го учи от 15 курчи, ма той е АФК. Бате, къде ме ти от снайповете, обясни ми! Пичагът стои на едно място и не мърда. Мерника ми е в главата и не му бия демидж. Наби му ти! То е по-хубаво да игра с хърпун, отколкото с помпа, поне ще набие над 30. Как стане това, дали? Ааа! Ауа! Бате, просто го сплитни! Той е без само за фул демидж. А! На 38 кръв е. Яде флопари, изяде флопари, да, докато се атакуваш. Дай още нагоре, дай нагоре. Трябва да още нагоре. Това тя може да не умре. Вземо 21 само. По-скоро... Не е. Да, 21. Добре, разбирам така. Да, вече е 100-100, той е... Ай, джиджи, танцувай, танцувай. Гровчам, гровчам. Няма да се танцува. Още ли има сърфиш, бе? Айде на 85-то. Е, това ще е първата игра, която няма да вземеш ти. Която? Тук къде знам? Знам, защото на... няма хилинг. Бива да те шутна, бе. Как те шутна, бе? Какво? Какво става, бате? Мале, какво става, бе? Какво става? Не знам. Бате, това пичага е по-вързан от връзки на обувки. Не бе, бате, остави ма да дишам, бе. Какво? Какво? Тома лам пупнал за майк си газа. Съжалявам. Ало? Ами не, бях в кухнята. Боряна? Наистина? По-тихо крещиш! Мога да го повярвам. Нора или Пепа? Амалия, за Амалия да! Крещиш! Даниела ще правя каквото искам. Ай. Ще правя каквото искам. Ти крещиш по цял ден. Не е вярно. Вярно. Не и колко те. С мен не се занимавам. Това е първата игра, как няма спечеля? Спечели?
Добре, само чакай да повизам малко. Пак ще вървиш и набиеш 200. Признаеш, че ти върза. Как ще ме удариш 200 от не знам откъде? Една супа ще удариш и да сготвя на бързо. Да. Тихо е. Ще ти бъдка, ще ти бъдка. Ей, леко е корка. Добре, брат. Няма да спечелиш, а? Той му стави да си филма. И какво? Беше само на 109, и какво като се хилна? Миниган! Миниган! Верно ли? Явно. Охо! Я ви от двамата събите, аз е така отстрани да ви наспама като животни, брат. Като жена. Да. Е, това ако не го хитна... Предам се. Мара, той сигурно тук не трябва харди на мъж, това ще да направи. Как трябва харди, бе? Аз съм се... Под краката на Мари! Под кръжо! Под плата, под... Не знам под какво! Бате лизната! Как да не викам? Защото така съм казал. Защото аз искам да мискам. Как като про, нали? Ти не можеш така, нали? Аз е брат, аз го дърне да го снайпна, той има спайна отгоре. Браво, котак, браво, ковра. Брат, ми иди това. Мой си не става. Някой го ударих за 40 и нещо. Ето това ми е смъртта. Аре, двамата с миниган, малек, искаш ли? Айде, спомни, спомни. Аз не дам. Чакай, качвам се да го наспамим. Аз първо я дам. Ще ме слушам патроните мене. И аз нямам патрони. Искам да умреш, колко ли много искам? Малек, сега как мога да сплитнам, ще дариш на една рампа, ама няма. Добре, брат, какво ми има да се дошли? Айде, най-добрия! Ботки! Ботки! Ботки, ковче ли ви е ботки? Аз съм най-добрия! Най-накрая успя да умреш. Сега е време да почне да ми връзват каските с снайпер. It's time to връзване. Да, не е време да връзване. Определено. Охо, куста. Май снайпер не ти е презареден. Капа. Капа. Добре, защо съм при теб? Може би, защото ти си отишъл? Убиха ли те? Да, не се е слушал, съм много внимателно, кога ще обясня. До теда съм, като капания тон, стрелям, от камера да стрелял. Окей, ред. Ама той бред бе си, че има умен тон. Разбираш как стават нещата? Не. Ох, какво са готин? Опа, мога ли кикаш? Глейся! Глейся! Глейся, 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 няма да мога го оцеля. Да бе! Хитна го, не мога повярвам. Това аз ли съм? Не съм върху себе си. Какво аз ли съм, бе?
Оп. It's time to удрене на един бик. Оп, а така. Готов съм. Аре, слезде. Хайде, хайде. Не! Паннах. Аз се пия бик. Браво, пи. Не, не можах да много скопна. Брат, шум, няма как, ще държа хайгерам, да няма хайгерам. Аз съм на хайгерам, да няма пак да съм. Ти трябва ще го затворя бокса и ще иде на хайгерам, ти няма да слезна, и казва. И тя ще да много скопна. Аз спадна по него, ще направя 30. Вот там е да спим много. И съм го и глобяме, както винаги. А не, не съм така много. Що на бокс си толкова слаб, а тук си толкова добър? Аз хилна на макс, ако може да дадам или не може? Ето съм на макс. И сега се покажа, пак ще хитна. Аз имам бомбол със 100 и нещо патрона. Спокойно ме, малек. Какво? 160 ли ти напих? Кракнах те, набих ти 100 и някаква огромна каска. Не знам колко е. 26 съм. На 26, 160 и нещо ти набих, мой. Не, 170 и нещо. Моля те, да се хитна. Моля да се хитна. Може ли аз те хитна? Колко те ударих, малък? 80, 80 и нещо видях, че. Чито! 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 Ясно! Каква е тази цивениса? Мангал. Аре, аре, малек, търси хора за клана, аре, искам да ги бием, ние заграхме вече. Кобра, искам да се стегнеш кипер много. Ако на бокс файт играеш така, бате... Ама не сега на кланора. Да. Да ме хлюдят. Хелло, ма френдо. Това не е лезър, бе. Не дей. Така. Утро спам. Аз нямам хилчета. Ма само утро спам имам. Прямо за спина. Аха-ха-ха. А беше това, ясно. Благодаря. Благодаря ти, благодаря ти. Човек, брат, не е съгласен. Е, сега ще видите, имам най-доброто комбо, което ще ви направи на кайма. Айде, бе. Опа, момчето иска да ни яде канибал. Ти си канибал, бате, викаш, че ни направиш на кайма, искаш да ни ядеш. Бате, колко ми пада FPS-а? На 40? Моля ли за плащане на интернет? Моля? Моля ли за плащане на интернет? Ако е само на питам... А ти чувал ли си, че си много прост? Чувал ли си за FPS, защото аз казах FPS? Да, само в тези. FPS, не пинг. Не.
А, на 30 FPS съм! Не мога да се завъртя! Умри, бе! Тя е спани глюба, маняч. Добре, ви го лоши откъде стане, бе? Аз не мога да се завъртя, бате. Как по награда ти? Много ли грана ще мята? То ти ще умреш спокойно. Аз майк ти зад мен, между другото, защото ми показва стъпки. Ти ще умреш. Можеш да ме оставиш и да го убия, примерно, и тогава можеш да ме изчакалиш, нали сещаш? Ако го бях убил с гранати, нали сещаш, че... Защото аз чаках да му вкарам гранатите с харпуна. Какво? Това е бак ти лайфхак. Как го виждаш през сянката? На 50 кръв е бързо, на 50 кръв е. А така. Лека, ако ме беше устал да го убия, нямаше да умееш, ай лека. Малек, намери някакви за кланвар в TikTok. Аре, намерете хора за кланвар. Ай сега лека, бате, ако ме беше устал да го убия с гранати. Ало, сега приказвай, сега приказвай. Лека, бе. Пак някой ме ръска ме с граплер. Кой е с граплер? А! Да бе, бъд! Ама е с граплер. Джиджи ми е. Уау, бах ти едитъра. Я прави боксове! Искам да видя как правиш боксове. Ясно. Какво бе? Да не те чувам. Как си намалил чата? Искам да видя как правиш боксове! Да ви пех микрофона. Абе? Настрани! Аааа! Бе, ти чакай само да се оправя. Като се оправя с него свършва играта. Я танцувай гроувчам! Няма няк. Няма какво. Мале, как се опита да сложиш трапове? На едно кръв е пикакс. Мотка е. Женчо. На 20 кръв си! Шитон. Не! Бате, ще си на 150. Ще си на 150, ако не беше взял суропкиша. Окей, така трябва правиш, така трябва правиш на клан хорвате, да бягаш. Картицата, картицата. Човека картица. Малек, търсиш ли хора за клан хор? Инвайтвам Владо, ама. Еми, абе, дай да са бим, бе. Яре, идвай, идвай. Не базикам са. А, шит, шит, шит. Шитон, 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 шитон. Така, чакай малко. Ще умреш от миниган. Представяш ли? На 30 кръпе. На 30 е бързо. Бракнус. Беше на 30 кръп. Аз ти казвам, че е много бързан това пичага. Трябва го репортам. Киквай, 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 киквай от партията, remove for friends. Не, по-скоро го репортиш, ама бавната акаунта, като гледам какъв aimbot има. Да. Аз тъпър ще вземам по-чи хил. Браво на тебе. Ари, аз ще вземам бомбол. Така ли? Бате, като правя дабл, той ние съм на 30 FPS, разбираш ли? Айде минус той, айде минус той, 15. Малек е минус той, 15, бързо спами го. Абе, ежи, не си върт. Дай, че ръскам без стил. Минус той, 15, ама е на макс.
Питай го, че го оцелих 115. Верно е, верно. Той има нашички 1000 фотбора. Не бе, майко. Първи път ме убих. Аха! Преди ме убих. На 3 FPS съм. Ясно. Бате, на 3 FPS съм, затова не искам да игра клана, а затова не искам да игра зумър, бате, аз не вкъм. Айде, наистина, пичтър. Не, няма да. Еми, байтвам. Байтвам хора. Бате, аз съм 3 FPS. Защо така? Защото PlayStation ми е смотан, бате, кът се върта на 580 милиона градуса и ми пара до 3 FPS. Ето, аз не мога да се завърта на танцеля. Не, сори. Ела ми на боксфайт. Да мога да се завърта. То пича, какво стана с него, бе? Кобра, умря ли? Стая ли я свалиш тикток, Кобра? Що? Аз сега да се гръмна в стратегията. Добре, малек, намери някой в тикток, пиши на някой. Ма да не е Дивпул, защото пичагите от неговия клан. Той е бот, обаче пичагите от неговия клан са... Знам, че е бот. Ко, чао. Спокойно, има 1 милион фопара и мините. Много сме. Ай, къде е много странно. Малек, ако го убиеш, дам 5 ле. Добре, аз. Играеш за 5 ле. А той е много жив. Той е много жив. Ти имаш 15 фопара, спокойно. Имаш и мините. Аз сега съм на 150 пъти. Той е много жив. Чу ли е Кобра, много си жив. Що си толкова жив? Айде просто да умреш, моля те. Нещо е така по случайност да паднеш от това демич, моля те. Ама не говориш? Не бе, на Кобрата. Нали искаш пари? Айде! Айде, много ли живееш? Там искам да умреш, много ли искам? Но... Ама че ти на всичкото отговори. Той не е тука. Кой? Умре. Защо? Ако ти го убиеш, не ако падна от твой демич. Ага. Смисъл, не да го сплитнеш, ако сам си падне, окей? А, добре, добре. Мале, много. Нямам повече хилове. А, той е на 23 и няма хилове също. На 4 е. 5 лева отидоха. Трябваше да ме ги дадеш на мен. Аха, ти не си в Пловдив, нали? Нямам PayPal. Как ще нямаш кой? Ням. Едно си лъжи. Като краквам 90-ки и съм едно FPS. Не мога да едитвам, защото съм едно FPS. Аз съм... Зелен си по... Защо съм на едно FPS? Трябва да бъде, ма, това е. Трябва да бъде, ма, това е. Трябва ланка. Така да искам.
Stupid. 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 Ей, Саша го убил заради теб. Дома със свет так. Зарежда хеви снайпера. Зарежда, зарежда, зарежда. Не трябва му давам, не трябва му давам. Ей, не трябва му давам. Не мога оцеля. Спокойно, бе. Какво? Но не го ресетна. Не, на 10 кръв съм. Нямам какво с хилна. Фейзна! Фейзна! Опа! Аре, ла, бокс, файте едно в едно. Аре, ти е ла, ла, в ронет. Ай, ла, ти бокс, файте. Аз съм само с сив пъмп. Нямам нищо друго, освен сив пъмп. Защото тук всички пъмпове са сиви. А, не, един зелен. Зе на малек хубавия пъмп, не дай да лоиш ей. Лъжлива кобра. Лъжлива кобра. А вие момчета, можете ли сега смените името или трябва още време да мине? Кой ми говори, че сега да го убира? Така че вие си сменете имената. Аз съм от PlayStation, как да си го смена? Ще трябва да дам 20 лева. Дай ти. Ами, добре. Подари 70. Това е там обикна 70. Ааа, обикна 58 метра. Чакай, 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 чакай. Някой ме инвайтва. Чакай, чакай да го инвайтва за Конор. Чакайте, момчета, искам да инвайтна един момчета. А в тази момента ще взем всяка вид хил, който мога. Кой да ми вайтна? Аха, някой да ми вайтна. Няма ли някой от вашите приятели склон да ми вайтнете, бе? Владо да ми вайтна, бе? Не! Обър. Той Владо всеки ще го бил тук, той е хипер слаб. Моля се, господи, това да бъде хит. Да, много ясно, че няма да е хит. Много ясно, че няма да е хит, съм на едно кръв. Много ясно, че ви вземе фол демидж. Аз съм на макс. Та, не съм много. Колко много фол демидж ми взе... В смисъл, че не. Ти по-добре да не знаеш какво си по-добър. Е, дай един, моля те, и без това си по-добър. Ай, имам 4 сам. Само един, моля те. Добре. Къде? Клис? Ето ги, бе. А, мерси. Аре, да бе. Няма, аз тук няма да мръдна. А, Барт, бъгва ми таковата! FPS-а! Какво джиди бъде на 3 FPS-и може да върта? Аз повече няма игра за лос. Аз повече няма игра нищо друго, съм бог с вайдвате, но на 3 FPS-а се може да върта. Не да върти са. И 4 играш на 3 FPS. Ето Саша игра на 30 FPS. На 3! На 3, не 33! По-ужасно е на... Ама аз през цялото време теб ти изпада. В момента игра на 30 FPS. Аз сега на 240. Вижте как мога да е. Сега някакво повинна ще се върна. Гасно е гадно. Чай, ще влезна един приятел, го питам за клонвар. Кой много ме стреля? Ще питам XFG за клонвар. Yes! А, лаги на
А, да, между... И на мене заради вас. Не, лаги е просто... А, yes. Вау, кеф се, че го би на 30 FPS, като ти си 200 и кусур. Еми, не съм винал. Аз, по принцип, игра на 60 FPS. Искате да играм също по-нова, но те са много добри, ще ни бият. Ама, окей, аре. СНП? Аз съм обид 110 план. Ама СНП са добри. Няма интересно. Малек, според теб ще ги бием ли? Да, аз не ги знам даже кои са. Тя сигурно няма ми влезе в парата се напоява, на тя го е състава. А ти брате? Бъде те пъти. Аз се лейзърах на куче. Бихте се на 35, 35 и 35. Yes. Аз ще ходя на някои партии да ги питам за клан War, аре. Аз нямам приятели от този акаунт много. Буано! Аре, Конор! Искаш ли? Конор. Да. Мотнете, мотнете, мотнете. Брат, спри го. Това е много тъпо. Какво? И не, спри го, спри го, спри го. Аз се казвам. Това е Мечо грух. Добре, ще го слабо на мечо грух за... Аре, искаш да играем 3 в 3? Мой ангел ми се разсърди, където ти се разви, защото ми затвори, за сега ще извън и не ми се отойде. Да знаеш, малеки кобрата са от моя клан. Аз си създадах клан. Момчета, знаете ли, че направихте перфект тайминг на моя екран? Дай на мен. Така... Аз ти пишах данка да бъде обаче. Е, така се казва клана ни. Трябва да биеш кобрата, никакъв шанс. Кобра, я пусни омега. Трябва да биеш кобрата. Аккаунта си е мой. Ако го убиеш, влизаш. Се пробваш ли срещу кобрата? Или ари, ари срещу чая, срещу чая, че чая е по-лесен. Малек? Тествай вора за клана. Данка, нали ти си създателя на клана, защото не тръгваш? Защото не искам. Ако тествам аз с някакви ботове. Нищо, че маля го пръсках, защото ми връзваше 200-та. Ама това беше само вчера. Усещам как нещо ме докосва. Това е Шрек. Толкова съм щастлив. Той ми прошепва. Това е моето блато. Правяме с мощните си чудовищни ръце. И ме постави на ръцете и на колената. Ама на бокс файт или на едно към едно? Бокс. Разтварям позите си за
Ако искаш едно в едно или Zone Wars, избери си бокс, едно в едно или Zone Wars. Бокс. Ако никога не избирай Zone Wars. Кобрата е един от най-добрите в България на Zone Wars, бата. Аз и Малек 2 в едно не мога го докоснем. Може, да ставаме на едно кръвене. Да, мисля, 2 в едно не мога такова. Аре, ела Малек да те тества. Окей. Малек по палечка. Аз тук ще пусна бокс майка. Ти така няма да го чуя. Данел, ела да играем бокс. Аз ще специализвам бе бате, аз искам да спитете, искам да видя Владо. Не бе, искам да видя как играе Владо. Добре, добре, аз съм. Хайде, идвай. Ако искаш, после моите тества и кобрата, но няма никакъв шанс. Аз виждам черен екран. И сега нищо не прави. Марек, ти видиш ма? Мхм. А, брат, аз съм черен. Аз седна на глина. Не бе, що бе, така и ние ще играем. Бате, респълни се и респълни се, ще се оправи. Ще победи Малек и ще се оправи. Аз ще хъбнах за това. Хъбва е, Даниеле. Бате, защо сте толкова лоши? Хъбва е. Успокоя. Тартнахте ли? Е, да, добре, сега имам 4 риби. Еми, добра, аре, хвалям ги. Май, не ги взимай. Няма. Охо. Чакай, бе. Аз съм се разиграл тук. Ама не, първо бокс лайт, после кой би първия рунд? Разигравам ли се, брате, тук? Кой би първия рунд? Алло. Владо или Малек? Аз не чувствам да е другото. Какъв Владо? Владо! Не Вало, а Влада. Гайд, който тук първи стигне колко? 10, 5. Не, аре 5. Който първи стигне 5. Не, с който първи стигне 6. Нали един играе best of 10. Който първи стигне 6 печели. Бате, за какво на този скин си сложил черен банер, Кейп? Това съм решил. Не, да кажем, че делото ми. Скажи ми. Защото подсъждаме ли на стената? Да, излежа от подсъждаме. Аре, просто му един ден по-бързо, защото не ми се вдера как ти държи стената. Това е чак, обичайно се вдера. Защото подсъждаме с теме стената, това никога не го прави. Окей. Защото няма да... Ако искам... Добре, пробвай се по-бързо. Аз съм ти взимал стена, Малек. Да, това е мушко. И така няма да може. Мога да ти взема стена? Това си не виждам. Това не виждам, не виждам. Къде са петелей? Изаманник. Измана маник. Не хитвам. Какво става, бате? Хитвам, хитвам. Да, бе, много. Не го пикахме, бе! Защо, бе? На никога не пикахме. На тестове не пиках се, защото то някакви ботове влизат. Бата ти... Ти си по-добър от Владо, в принцип. Ма като го пиках, ще може и да влезе. Не се знае, смисълта пак може да влезе, не се знае. Добре, някакви. Мъня, че Ворът си е направил бахти якото комбо. Аз ще играя ID. Така ли?
го тествам и на OneWare. Няма го тещ на OneWare, ние бокс такова на OneWare не ги играем. Владо, ако влезеш в клана, можеш ли намериш някой за клана 4 в 4 сега? Аз съм намерил. Обаче той... Няма смисъл. Той е тел контролер, той не може да билдва чак толкова. Той е пункта клавиатура си по-добър. Окей, ясно. И сега какво правим? Мога ли да той скачна да е Ай, блядь, колко тази на клана да бъде. Тест. Капа. Тест за клана. Малек, стегни се. Трябва пускаме много добри. Ама не, то не е доколкото бие, а да не бе, който бие влиза в клана. Това е такова, който бие Малек влиза. Мисля, че името ни е някакво ботско XMG. Не трябва ли си мислим някакво по-яко? Не, то вече има такъв един приятел. XMG, окей, не купа. М-ката в бокса ми как ме победи, когато аз имам М-ка в твоя бокс? Владо, между другото, то се забелязва, те има си, че има М-си, защото той стои клекнал и дори не стреля към теб, обаче то такова, ти като скочиш, то му такова нагоре-надолу. Смисъл, той стои на едно място и неговия мерник такова нагоре-надолу. Какво е резултата? Ами, 5 на 4 за Владо. Не, 5 на 4. 5 на 4? Да. Не, 5 на 4, бе. 5 на 4. 200! Майдан ме отдава сега. Майдан ти сбавти и кой му не мами. Аре, сега ти искам да трай харваш. Данка, това клипче, дайте го. Кой е двамата? 4-4. Ето един малки обрат, някакъв малък там го играй с една мула. И вика, май мами и майдан ти сбавти и кой му не мами. Не. О, Варъл, помниш ли това където ми парти? Добре, брат, имаш една шелизиста. Добре, заема си стък, го приемам, точно само за това. Да, наврат се ти наби 4 каски 66 семката, разбираш ли? Да, мамо. Не. Брат се чулка до сега в стаята, където ти се грабиш. Може ли знаете, няма да прежиш? Ако може... Така, адреска. Как ми Да ти върза. Сега който бие влиза, ако Вода бие влиза. Ако не ма бие? Ми не влиза. Така ли? Не бе добър, защо виж като не в бокса, братле, прави повече от Монгра. Да, бие 4 каски 66 семката. Добре, аре, влиза. Трябва ни един нейма си поне. Трябва ни поне един контролер, да може отдалече да ги спрейва семката. Ами аз близо, обаче им бия 200, тече. Да, Владо ни трябва да може отдалече и ги спрейва семката. Владо, вътре си. Да, приемаме го. Остават още 19 човека. Ти съгласен ли си да го приемам? Кобра. Да. Чакай, трябва да помисля малко. Че не си играл с него? Именно, искам да поиграя малко в бот. Добре, Малек, хъбни, искам Кобрата да играе малко с него. Е малко седен рун. Да знаете, момчета, Влада е хипер добър отдалече. А вижте, в началото Владо ще направим прозорчета и Влада ще им бие каски с снимките и после ние ще ги ръчнем. Омегата, бе! Омегата! Аз си сменям от тима. Прибудя, чакай, че го мисля, защото аз мисля, че аз ще пуска.
Е, не ти брух. Това ми е ли? Да, бе. Според тебе, кой банер сега трябва да се сложи на банер клипа? Я смисъл, нали, ама на тая моята опинистика. На Светлосин. Светлосин трябва да Иван, Иван си го прави това комбо много яко. Със Светлосин цвят, много яко се получава. А не всъщност, не Светло, чакай. Сега ще ти кажа. Сега ще такова. После, после, като свършат тренировка, като свърши това, ще ти кажа. Владо, ние с Кобрата играхме хипер на рандом, просто той ни джойна в лобито и вчера изведнъж викам: ей, момчета, искате ли да си направим клан, сигурно никой няма да иска, и той вика: оле, да, аз съм на вид. И той и Малек вика: аз съм на вид, и вчера си ливнаха и двамата от клановете и си направихме наш. Кобра, какво става, бе, не хипваш? Видя ли? Видя ли, за това говорим? А Кали, не хипва, това е много странно за мен. Спокойно, само за... Кобра, видя ли за какво говорим? Как е, а, да, и ние който пари стигне 6. Що му казвате? Владо му се навря в бокса и му наби три каски, семката и... да. Джиджи. Гъгъ. Стой 80. Видя ли, бе, бе? Той бие само каски, Владо. Okay, you think I got back this one. Да влезеш, трябва да ми вкараш над 6. Какво не ще? Не, чакай! Ако му вземеш 4 рунда, влизаш. 4 от 6, ако му вземеш, влизаш. Смисъл, не, ако му вземеш просто 4 рунда преди да стигне 6, победи и си да влизаш. Айде, не, не 6, а 4 трябва му вземеш. Сантиметри, брат. Сантиметри, когато ми трябва да хитна 2, са не хитна, брат. Когато се легава, нещо му тук. Сега са легави, еми легави са, сега ще биеш без. Младо, между другото го анализи, един път като играхме арена и благодарение на тебе дигнахме много точки. Колко точки си на арена, бе? Владо! Какво ще кажеш, добър ли е кобрата? Да, по-малек. Аз съм бил 20 много. Колко точки си на арена? На арена съм много си 3000, падна. Е, пак ти падна, бе? Ами аз спавам, брат. Вчера направих, вчера скочих с Ази с Иго в кълба и направих на 20 кила. А бе, скочих 300. И колко си кобър, ти колко точки си? Еми, искам да ставам 4000 и 3800. Ясно ставам 4000, ама 3200. Малек, тук на един пичага му написах твоя ник. А той си написа неговия, чакай се. Секрет дом Лачо. А, ще го тестваш ли? Само да ми е страх. Аз току-що, той преди 40 минути си е написал негови, аз току-що написах това. Толкова да. Нали ти ще го тестваш? Аз моя не знам какво трябва да напиша, за да му е такова. Добре, може ли да ми вкараш това? Ето трябва да ми вкараш. Това аз леко спехам. Еми, защо? Викаш само лекичко, много маничко трехардах. Брат, мундра вчера. Колко е люби? Боже, това е 200. Ясно. Виж, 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 той
Той трайхард води това като монгрел, прави тунел, че тук вода просто завърта и му бие 200. Просто е така, си стои на едно място и му бие 200. А той тук трайхард да върти тунел, че глупости. Брат, монгрел на турнира стигна на 2 точки, бе. А не сте ли особо кашкато? Адам, че 200! Пак. Така ли? Това, кое сега ще му се спеди? Колко пъти ще набие 200? Водо сега, ако ти... Ако ти... Ако Водо... Ако Водо вземе този рунд, влиза. Няма как да не влезе. Защото би Малек. Защото би Малек. Е, аз не трайхардам на Кобра, дайте те са ми някой да не трайхардам много. Бате, трябва да трайхард... Не, точно обратното, трябва да трайхард и хипер много. Защото бате тук ще влизат всякакви ботове. Но защо? На Водо сега има му... Защото не трябва да ботове, ти като не трайхардиш, не си чак толкова добър. И влизат някакви ботове и на кой нуарове ни излагат, само губим. Оу, да, аз не са бях замислял. Трябва да трайхардваш хипер много. Трябва да трайхардваш хипер много на такова. Аз не Аз не му трябва на Владо. Добре, Владо, даме ти още... Виж, става ли? Дам му още два шанса, ако вземе един рунд, печели. Влиза. Печели и не влиза. Влиза. Колко ти влиза? Брадо, ще ме на... Брадо, ще ме на 40 пинг. Ако направя 8 и не си направя нито един рунд. Брадо, на 40 пинг съм помощ. Така. Топи, чакай, дето иска да го тестваме. Аз в клипа написах, ако може да от компютър, защото от компютър са по-добри. И топи, чакай от компютър явно. Секрет долу на Лачо. Владо! Има и Дискорд. Напис... А, момчета, аз си свалих Дискорд. Може. Да ви кажа ли моя такова? Ама кона за последно... Чакай, хвата! Не, дай да си... Искате ли да си остане Ексен? Защото ми харесва. Не звучи на това поредна. XMG. Да, добре, о. Ами, окей, да не знам, не е като инч, примерно, инч не знам, че някакво така е. И див звучи хубаво. Искате ли да скръстим пулс? Не. Мъртля, аз преди имах един клан, а не даже бях създал, таймът горе-долу беше развит. Аз да, фъкъбъл ли? Да. То аз бях вътре, май. Да, бе. И аз го бях измислил, ой, така първо, гледах, нали, гледах някакъв матч в Барселона и по-играха. И нали, гледам имената, нали, там на футбол на Барселона и викам фъкъбъл. Аз защо и така просто. Футболен клуб. Нали на срещата, който го създах, беше Rage Clan, ама след това го смених на така, нали... Браво, влизаш. На 17 кръв. Аре, Владо, давай сега някакъв клануар 4 в 4, влизаш. Аре. Ама не знам, правиш в кога 4 в 4. Ти па си превидел. Хвали. Само да си трябва. В колко? 4.5. Аз не мога тогава. И аз не мога. Не бежа, сега съм да му пиша. Добре, чакай. Не реклама, приключи. Ти с кой си пишеш, бе, бате? Как им се казва клана? Не знам. Смисъл... Неджипа. Данка, напиши го с... Меню с кола. Нури HD. Нури HD.
Така съм. Топи чака да не е някакъв добър. Има ли негов геймплей? Има ли негов геймплей? Това... Дани? Да. Ей, но това да се снимам, братле, беше ми се качил на 207 пинг. Искате да играеш защо... Искате да играеш защо те изклана. Нем. Срещу кои? Те изжитата. Окей, ара. Те добри ли са? Не. Аз бях в тях някакво. По-добри ли са от теб? Не. Окей, аз бей ги. То ти жиката е горе-долу добър, ама. По-добри ли от теб? Ама, не. Но я про някога ме убивал, ме за кобра. Как те ти бие по 30 бара? Как ми убря? Как? Чакай, искам да питам нещо. Какво ще питам? Любите 170 и 33. Не, не се шегувам, не се шегувам, брат. Спокували се право година с хранителите тъпи очи и 36 си духонка. Ти си ти си някакъв да не умря. Китайски очи. Не го загам се. Да се хвана ли някой вирус? А може ли поне на антитъп? Как ще спрят? Не. Малко ме търна. На в днешно време не са характер, почти от никой. Аха. Малко ме търна. Чето ли, ебо и дайте ваши добри приятели, които могат да джонат в клана. Ами, лидер на предишния ми клан, ама те са покалените. Ами, нека... Той как се казва? А, той е с Сиерог, името му е Сиероглиф. А, Айфито ли бе? Да, също. Аха, дни, аз мисля, ще ни бият на нула. Не, много добре. Те са на трети, те са пети в България. Хайде ми ще ми питаме на клан Уар за пето място в България. Чуче, какво става, е? Не да изчезне веднага. Някой да окикне то веднага. Напиши си дискорда. Суджук? Какво бе? Да, сега го кикам това. Искаш ли да си спрашвай клан? Чуй го веднага, Кобра, няма да ми е хвана. Кобра, кикай го веднага, моля те. Чао, чао! Не бе, не дей. Не, Кобра, кикни го, моля те, моля те, моля те, моля те, моля те. Кикнам го, бе. Бате, защо? Напиши си дискорда, Даниел. Няма си го напиша, не си го знам, няма го пиша. После утре. Утре. Ама брат, аз не знам къв си хакер и ти брат, ще ми скам вся интернет и ще ме го звеш. И на батъл рялка. Парти лидер ще е PlayStation, защото ще ни спа в батъл. И мен са много добри. Дай на Даниел, Даниел. Аз съм 26-ти акаунт левел. Именно, точно. Ми дай му. Аз не сайбам. Чакайте. Кобрата е такъв, виж кобрата е такъв. Искаш на раз. Какъв е кобрата? Я да видим. Че те е седом? А че пидар за куба кикнаха ли? Де я знам? Сега да не добивам и на телеспинг! Ако не ми върне? Че сега ще ги инвайтна? А той е FPS кобрата от нашия клан, той е много по-добър от Малек.
От тиди чая. Кобра, бате, кажи на чая да не се прави на голям. Стига се разправил с него. Те отде ви се разправя, защото Суджука играе нов едно и му вървеше хипер голям пинк и чая губи, да. Малек, Малек нелевко е, просто не говори с него. Сега кобрата ще го тества. Окей, окей, кобрата ще го тества. Просто не се карайте, моля, само да стоим в едно лоби. Аз съм го блокнал, бе. Той те е блокнал, спокойно. Ама не го киквай, остай го. Не мога да иска. Аз съм лига. Бра, той не го искам в плана. Бате, остай, той е много добър. Той е добър, просто като играем кой много добър, вие няма се чувате. Брат, мен не може да ме бие и... Бък да му реко, брат. Кобра, кобра, играйте боксфайт. Той е много по-лана слаб. А не, искам малко на лана. Не, ме, играйте боксфайт, после лан войлан, ако влезе лан войлан. Казвам, че искам лан войлан. Окей, ако влизаш и играйте 1v1. Айде, бе, махле, не може да се направя на общо. Идвай, пич. Идвай. Вие, не си на джонвете, защото не ядам с пипи. Добре, на кофе има. Трябва мен пипонко и ако падам селеско. Чакай да си струкваме от кофе. Боже. Остана! Много е скам, ти знаеш. А, чакай, стопата беше обърната. Дай да А, в кой сезон да играй? Трети. Трети. Аз съм четвърт. Игорь, голанта ще добра. Чай, о, о, фук. Добре, кой има сплитна? Иде. Владо! А спокойно с Джук, ако не го биеш, не би от батали, ще играйте бокс лайтове. Знам, че ти си добър на бокс лайтове, не на бокс лайтове. Суджук на Емо клана искат кланвар. Ще ги бием. Кобрата и Малек ще ги правят, бате. Искате ли да играем срещу Ендер, бате? Бак ти ботовете. Малек, искате ли да играем срещу Ендер? Mm-hmm. Добре ли се според теб, Ендер? Не. Ако Малек играе, ако бъде, ако Янис играе. Янис няма да играе, Янис не е от Ендер отдавна. От никой, той е твърде голям бот, за да е в клан. Емо го изгони от клана отдавна. Още аз не бях влезнал в клана на Емо. Резкате, резкате. Бабе, резкаме. Е, това е друго нещо, да не ми върви на едно FPS. А кой има тук, да не мога да правим? Аз много, защото ще се много бързи. Кобрата! Не му трябва да мисля от Йончев тук да влезе. Кобрата, аз не ми на тук. За сега някой хитнал ли е някой? Да. Кобра, по мен, трайхард беше ли ми? Кой е на повече кръв от двамата? Той са 7 кръв повече от мен. Окей. Е, аз те загубих,
Ой, то напишешь, как через... Так. Посла. Как ты кажеш, ки проси он утка се изслабва? Кобра ти на мен трехард. Добре, няма, айде. Тебе сплит, на братле! Ами що ти отиднах в пирамидката и ти падна и те оцелях на всичкото отгоре? А ти ме оцелял на въздуха? Да. Чая? Не бе, не съм те оцелял на въздуха, значи... Малек! Давай, давай, се това! Нали той е по-добър от теб на Good Battle? Не е по-добър. По-добър. Да. Да, да, да. А за сега той е. Суджука води на Good Battle. Кобра, аз не бих така, не може. А като влезеш в клана, искаш да намериш някакви хора за клана, защото Емо много се дъхари да бие Мендър. Искате ли? Суджук, според теб, че може ли да бие Мендър? Но ясно. Той с Диндър се разпадна, братле. А, кой ме стреля? Малек, ти си голяма от избата. Кикни го от партито, Малек. Кикни от партито, ти джичея. Чакай, че се бива. За по-ма сплит, още пътам да се пътам на високо. Не те сплитнах, аз си билдвам. Ти ма сплитна. Не, вярно. Не, не, не. Не, не го кикай, не го кикай, още го, да се кефи. Че? Не, не. Малек, ако ти предложа да ходиш К9 най-синия кон в България, ще ни изоставиш ли? Не. Сигурен? Да. А, защото аз не мисля така, защото бата ти... Всъщност да, мисля, защото ти беше в четвъртия най-синия в България. Да, останата, отчил стана на 20, брата, някога там. Да. Спокойно, че играеш боксове с него. Малек не строй, ле! Аз качам етко на планината, аспективите му от високо. Ще правя 90-ки до макс, за да му е аспективам. Лека, Данка, лека. Ама и вие се чистили сте в сървъра, ле! Але, Ани, нали става, че не е това ще играш с него, я дай пак да играш. Аз се пак свърши с такова. След това. Дропнал съм си пумпата, брат, как съм си дропнал пумпата, бе? Иска малко да бия хората. Играта ми е дропнала пумпата. Кобра, според тебе, добър ли е хората? Брата, кой е сплитна, бе? Кой, бе? Бата, и мен някой има сплитна. Не, ама Владо, ела с бим стикет. Давай, чакай, давай. Суджук, спокойно ще играеш на боксфайт. То принцип естествено на боксфайта макар е. Ела да прикитна, може ли? Майя, чакай, ра. Така ли фрешки, бе? Така ли, бе? Отивам да го саботирам. Отивам да съборя ония си пистолета. Не го сапари! Ади, да кой да спи, бе? Мия не е нормален, не кой да не качи. Абе, ба... Прямо сега, какво сега си я пак с него на бок спайк? Моля, кой ползна капля? Кой пенал ползна капля, че молчината е жестоко? Аз те оцелих! Да пробвам да спиртиш, аз те оцелих! Аз ще оцелих! Не, не, че си поне пенал, аз трябва тебе да бутна. И искам да...
И то ме нарече педарас, защото го набих стои нещо каска. Аз си казах, че е токсик днес. С какво са токсирани, бе? Малък попадна в сиха им бак, сграбя му попълчава. Не, аз... Аз го оцелих със 160, съвсем честно, защото играхме в билдфайт. Айде, левкай. Добре, не са тази ботка няма да пробва. А, така, браво. Братле, на боксмайт е 4 пъти по-добър от кобрата. Не е вярно. Вярно е. Не е вярно. Това мен не може да ме бие, значи кобрата не е. Теб може, просто му вървеш и стои да. Косур пинг. Няма ли игра, няма топ, топ е, да сега. А, така. Той аз не го ще и с DJ, че аз ще се направим наш. Бани чукта, не го беше. Който не спира да ни рога, е за тези плана. Само убил. Той ме рога, защото съм му набил каска, съвсем честно. Съвсем легит, 100%. 100% легит така. 100% легит, който е то на пирамидите и разпределено място, стрелям го от над 200 метра с дрънган. Искам да видя дали ще му взема демич. Супер, графиките са ми перфектни. Аз искам клан ларма, намерете клан. Аз искам, ама кой да намерите? Ами аз... Едно сплит на паго, човек! Ей! Оцелихте за 12. Много да. Брат, аз му написал, че ще прилагам контрола. Оп! Къде си, бе? Какво прави, брат? Ела, Малек, Малек, ела, фобито, да ти дам един ник да го, да го отковаш, да го тестваш за клана. О, трима хитно. Избягат. Оп! Владо! Да. На колко кръв си? Някой ме уби. Аз. На кобра стига? Бягам. Надалече, на високо. Не мислам. Не мислам. Папе, не знам къде стрелям. Умре, избягай. Къде избегай, Вода? Оп! Не! Аз паник се, братле, прави да брат, не разпекти ги каз. Знам, ама. Искате ли да играем Конор срещу него? Да, ма да пара, аре, аре, не, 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 има един много силен от тяхния клан, Митко да бос. А, той е много слаб. На бокс е много силен, на бокс е много силен. Но на билдвател е по-слаб и от... и от... Влади или как се казва? Влади. Влада, да. Хайде той е от моя клас. А, добре. Влад, какво стана един? Паднах надолу. Айде, трябва наистина бокс файт с тея. С галакс. Ай, скак, демет. Аз искам склад. Батен, намерете хора за клан лар, поудявам. Ами поудявай, аз по да спирам. Не са по ню пейдж. Така ли, така ли? Вот. Направи клип, кой иска клан лар, бе, ботки. Не, направи клип, някой иска ли клан лар 4-4? Пичове, смисъл, да, не ботки и някакви такива глупости. Що ще не спанат някакви предобри, ще ни клапат на нула, ей. Ариве ботки. Еса. Ария са пусна всички дефолтки и да кажем Ариве ботки, вижте, тук сме най-добрите, ние сме дефолти, вижте бе. Вижте, тук имаме OG дефолт и още един OG дефолт и още един OG дефолт. Ариве ботки. Данка, мокни, малко мокни. Не. Мале, аз сега няма да изгледам. Това са ботки, ние тук сме сега най-добрите. Рейки, аз мога да е този рейки, така вижте. И така, оп, извинявайте.
И сега ще има някакви 0.14 би лайк. Ари бе, бобки. Ари бе, слабат се брат. Ари бе, брат, виж се. Опа, виж, оп. Ето е, видяха ли ритейка, ле. Ари клана, бе. Как ме изчезвай? Тук не най-добрите. Вече влязам в клана Химиги. Даже не си знам клана, обаче. Но Химиги, брат. Това наистина ли ще го качиш? Казва се XMG, ама окей. 200. Това помпа може да е толкова сама. Аха, благодаря. Добре, тесна истина. Мама! Значи хора, а рекламала, вижте са сейфат светлите, ще гадам. Да. Долу никовете и... Да. Кажи, търсим някакви чай, деца не са токсик, смисъл на някакви нула... Нула... Не знам колко има. Те са направили? Какво става хора, но си играем клан лар. Какво става хора, тези хора за клан лар. 4 в 4. Значи ние да направим нещо така ли? Тези хора за клан лар и 4 в 4 клан лар и 6 до никого. Не бъдете токсик и не бъдете 0. Добре. 1300. Не ме бате, просто кажи не бъдете, моля да не бъдете токсик. Добре, брат, по-дакът. Моля не бъдете токсик и готово. А, някой ме ръжка, аз нямам оръжие, това е малек, 100%. Да, то ще ви ядно и ще играем на клана. Айде. Не искам да се му убия. Ани, кое е лапе, ботки, ще ви пръсне, бе, вижте, бе. Тук сме най-добърти в света. Какво е това, бе, се случва в момента? Момчета, знаете ли как може да се упражнявате, ако някой ви спами семка? Да го спамиш и ти. Не, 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 букслет, сега ще ви пърлям такива, дет мятат гранатки, сещате ли са, дет мятат такива, фърверки. И така ще държите на спам. Водо, водо! Ела да се упражняваш, ела. Защото сигурно... Ела, къде си? Котка. Виждаш ли ме? Аз ти знаеш къде съм. Аде. Боксни са, боксни са. А, де, това е водо. Боксни са, някой са боксни. Трябва да скуваш. Данка, бъде. Бъде, Данка. Окей, еще. Бъде, ей, тука. Данка, бъде, ей, тука. Чакай. Бате, котката ме стреля. Ама, е, котка, бе. Ако още един кот ме наречеш котка, ще те гръмна. Наречеш един кот. Ами, кръсти са XMG котката и... Ще... Всичко ще е точно. Аре, бе! Бягай, бе! А, отзад сте, бе! Бамата да ми влезе, пак ще ми влезе. Аре, бе! Аре, търсете хора за клана, аре, ботки! Моторука, якс... Някой иска ли я го задържи върху пот? Аре. Аз не мога. Зачем ты сюда сюда сюда? Не. Янка, я вода могу держи. Брат, как? Я тоже могу держи. Видях, колко можеш. Ела, кобра, ела, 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 Сеш ли се, че това... Складе, искам склад. Но стреля. Ама айде. Но съм кръпсан. Аз лесно кретил. Обече не се играй кретил, аз лесно кретил. Добре, чао. Левкай. А, бе, жена, аре склад. А, не, не ходим тук, за това арена. Добре, аре арена. Бате, няма ли да играем клон лар?
ако намерим клан. Добре, аре склад. Аха, крайно време. Айте, рели. Да, те ли дърчата на Даниил? С кво е? Супа. С? Аре, лигнете и дайте склад при. Ясно. Не, сега ще излеж там на маста. Владо, явиш, намери ли някой, има ли гледания клипати? Аре, бе, дайте склад. Много ли си феймъс? Пускам, пускам, пускам. Ма това е кречо, да е пич. Ма аз съм на лодинг скрин, бе, пич. Ма е пак лидер. Аз. Искате ли се ще пъйна в... Пъйна вас е много слабе. Не, вярно, ще ни бият. Ахте ли, бе? Ай, на баш ще ни бият, бате. Вау, бе. Добра, аре, инвайтвай ги. Еми, инвайтвай ги. Аз си вам го нямам като френд, аз го не мога. А той поиграй сега Save the World. Сега ще го инвайтна. Ти дай рези, че ме се играеш в клата, човек. Чакай, търся хора за клана, аре, инвайтвам всеки приятел. Ай, рези! Долго печалиш. Искаш ли кланар? Ние ли? Да. Как ми се каза клана? XMG, аз си го направих вчера, мой се. Шо? Как се казва? Чай, сега ще го напиша в чата. Жорка, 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 това си прави топки с мене. Шо? Да, значи клана му се казва XMG. XM! Пиша го в чата. XMG. Брат, защо? Вие копипейсте ни направили буквално? Не, просто това си вървеше аз на рандом. Такова рандом букви. XMG. Добре ли сте? Ние бихме муфъга и сега сме четвърти. Давай, най-добрите сме, най-добрите сме аз и ти, Джишея. Искаш ли 3-3? Жоро Сапи, нека в 10-9, нека в бах ти, Ренегейда. Да, Ренегейд. Окей. Искате ли Конвар да ги инвайтвам? Аре, еми, ай, Дже, не ма ви бим, бе. Жорка, иначе аз съм загрел, иначе... Санка, искаш ли заедно? Ирис с... Рипа. Аре, Ирис. И Рипа, Рипа, че ми си гледа. Санка, искаш Ирис с Рипа. Аре, Ирис. Ама Ирис, качулка. Бате, Тео, ти си закупаш, къде играта арена? Ама две данка. Чая. Не става ли 3-3, то... Не знам кой няма да играе. Няма, трябва да играе. Чай, я виж некой да не играе, Лиан. Океана? Не, съм джук, я не къп. Не, то е много шатно. Чай, се ще влезна при Владо. Е, седам. Владо, те я за какво лефнаха? За какво ме на спами? Ами... Исках да ви кажа, че намерих клан за 3-3. XFG. XFG искат. Добре, инвайтни ги. Ма ще трябва да изпършим първо играта, защото тук ми за 30 точки. Аре, инвайтни ги. Къде скачваме? Ти казваш, защото аз се показа, не къде. Един от тях е малко токсик, постоянно спамите ги дел. Да, не губ. Нищо. Не ме интересува да е токсик. Те добри ли са? Да, добри, много. Питай Малек, прави ги 15 в едно. Значи са слаби. Не чак са слаби. Инвайтвам ги да ги стъпваме. Инвайтвам ги де. Ще видиш приятели, непознат приятели. Разбирам ги. Познаваш ли всички? Не падам никъде на оръжие. Падам на пистолет, че ме някак. О, бата, ти са бата, да помадите. Така, това трябва да умре прекалено бързо. Ето, джойнаха. Го и бати колко. Океана, искате ли 3 в 3? Нок. Не. Що? Найс. Аз нямам клан, бе. Не си ли в XFG? Не, вчера лефнах. На раничка. Лефна ли ти кисната? Ей, там му е неговата раничка. Ще играе ли, Данка? Да, бе. Аре. Не можеш ли да и вайтиш никито ботът?
Той не игра. Бате, ще му бъде му в... Брат, мен тук ма керят, аз съм доволен от живота. Е, ма Данка, може ли две веш от... Да бе, окей, аре, аре, аз няма да игра, аре, тога. Ама, дава са при мене. Е, Данка, кой е лидера на клана ви? Кобрата е лидера. Жо, е FPS то, кобрата е. FPS, дали? Това са един домашно. Бях FPS, но си направих много. Да. Колко... познаваш ли един Silent Grey? Къде е казал? Да, той казах, че е един най-най-най токсичния клан в България. Аз сега играх едно с него. Аз играх от 6 сезон. Той играе от първи сезон, от първия ден, защото има Renegade Raider. И го бих. Има и купен акаунт. Не, купен, не. Жорко, знаеш ли, а в Малек да му каже ли сайта, дед може си купи безплатен Renegade Raider акаунт? Не. Да, аре, кай ми, на мен, аз към си взема, сега си взема самишки клавиатура. Има от 50 до 150 скина, а от 50 до 250 Renegade. Къде е нещо, XF, нещо World, къде пише, нали? Не. Защото аз видях някакъв от 80 до 200, къде има някакъв от първи, от втори, къде не, има... Не, виждаш, пичага, има един сайт, който трябва да си стеглиш една игра да играеш определено време и ти дава точки. И с тези точки ти си купуваш акаунт, а един Renegade струва 1000 и нещо. Да, бе, да. За една седмица ги събираш тези точки. Кай, честно. За една седмица ти вече можеш да купиш Renegade акаунт с който е рандом. Рандом от 50 до 250 скина Renegade. Шоро, верно ли? Кират, брат, на мен ма кират! Я! Дай ми сайта! Малек, да им дам ли сайта? Дай им го, да са кефа. Ама, ти имаш ли винаги? Та не ми кажа, че има това Renegade. Не съм събрал точки. Трябва да си свалиш някакви игри, за да събираш точки. Може ли примерно да се взема трезора? Да, бе, така и че е сумаля, ако взема Renegade с бата. Първият ти акаунт е фри, стартер акаунт, който има от 0 до 5 скина и е хипер тъп. Ама е бе фри. Кобра, може да ме ревернеш, само казвам. А, има друг. И е истински акаунт. Е, не, бате, фейк е, то от TG Chai, оттам си взе акаунт. Откъде играш, от къде играеш, от PlayStation или от телефончето? От телефончето. Той е задължително от телефон. Добре, я кай ми как сказа. Зейн Реварт Спортнайт. Шо? Е така, чакай, ще го напиша. А то ти мисля, Даниел, ти откъде си? Данка, ако цей кракет игра, откъде го? Много добър. Е, добре, искате ли ти искате вече? Да бе, чакай, дай викни куца да вземеш, че от това мога да взема. Не, викни от тези, аз искам да запиша акаунт. Али, не зло... Чакай, не. На мен клавиатурата ме прецаха, аз не мога пиша. Ти, че ми снайпера. Да. Аз стоям за сейфа. Не съм взел картата! Шитон! Не, чакай ме, да не го вземеш целият. Куце ли ще инвайтвате? Няма, ще. Сигурно. Ксалоти? Халоти, да. Окей. Okay. Касай в труп, нека си за трия калот. Нека. Написа ли го? Ама каквото това отделя на калата? Бате, после той, сега малек като свърши игра ще ви го напиша долу и ще ви обясни. Всъщност не, за да вземеш Renegade Raider трябва да си свалиш няколко игри. То там ти показва всяка игра колко точки ти дава. А ти какво? Ти са... Имаш ли нещо? В момента аз мога си взема такъв акаунт от 25 до 50, което задължително има трети за макс. Обаче не искам да си го взема. Искам да се бърза Renegade. От 50 до 250 скина. Не, аз имам трети сезон, искам много Renegade или клас. То на Renegade задължително имаш трети и втори макс. Хайде, давайте ми вайте с третия да получим. Това не знам как се случи, ама... Бате, то акаунта от там, от... Виж, Малек, покажи му купените скинове. То там пише от... От... То, мегата ли бе? Не. Ти ги чая. Не, алпинистка, Леопитадъл... Ещо бе, ма нещо да не е... И това за всичко! Асалтрупър... Не бе, то това е... В смисъл, той свали една игра, отвори я два пъти и си взе този акаунт.
Има Булзай, има още поема, има и тая бърдито. Има аура. Аз гледах някакъв къде се дават някакви сизън 1, сизън 2, някакви от 50 до 200 скина, някакви. То тук на тоя неговия акаунт са от 20 до... Виж, от 20 до... Извайте другите приятел. От 20 до 50 са на неговия акаунт, а той има... Там не знам, 25 май, 15 са купили. 30 до 40. И не даваш пари, и не даваш пари. Не, не играеш една игра да. И ти дава точки и взимаш акаунти. По моя акаунт е от там, принципа ма. А да вие, имам чувство, че се правите тъшак с мен, ама... Не е вярно. Айде, вайте и другия да почваме. Окей, ще му си правим тъшак, значи не искаш... След планура! Значи не искаш сайта, така ли? Да, а, не, не, прати го, прати го. Нали си правим тъшак? Аз съм пратил, чак. На мене ми излиш, ако се играе иначе. Първият ти акаунт е безплатен, казва с стартер. Даже ако искаш, може ти дадем един код за 10 точки. Да, ето ти. Значи, чай са ето. Един акаунт, колко точки? Ето, това е, нали? Момчета, ще играем 2-2-2-2, момчета, ли си го напоръчат PlayStation Party? Не бе. Що 2-2, дай 3-3. Аз може с пътетвам. Жоре, може да спотифам или... Нека спекейтва, Жоре, нека спекейтва. Сам ти бе, дам ти, няма проблем. Окей. При нас кой ще кой няма да играе. Ако взема акаунта там, аз не знам. Момчета, ние... Дайка! Silent Grey ме инвайтва! За Connor 2-2 май. Ти джи чая. Я? Искам да направя такова. Всеки печава, който... Това ли е? Zane Reward Fortnite. Да. А, момчета, аз ще направя такова нещо, всеки, който влезе в нашия... Чакай малко, Тоби, чака TG чая, той е в... TG ли е бил? Да. Да, бях. А той само ти е наложен на таблет и телефон, или? Аз имам майка на смисъл по принцип. Имам яйка. TG чая, ти знаеш, ти е пичо колко са настрани, значи пишат ми в TikTok. Пиша, искате и кола, нали се разбираме? Той почвам пише, а идва Кламаро, педал чара, шибаняк, нали почвам да псува, аз му влям парт. Викам, що сега ще играме Кола и той вика, давай, раз два ще играме. И такъв на страха, брат. Бах ти на света, ти пак. Той за това лесна, той беше най-силният от клана, той беше най-силният от клана, той ги кириш и те вече не играят с никой почти. Да. Зейн, Rewards Fortnite, може ли да се изтегли на топ 50? Не, то не са тегли, то влияш в Google. Зейн, Rewards Fortnite аккаунт ли? Да. Може ли на... Чех сега ще филм. Кобра може само на телефон. Има някакви игри, има айко, моля, айко нико. Минус 95 точки. Само на телефон ли може? А, отстрани, да. Горе в дясно имаш такова, натискаш го, там се логваш и... И сега кобра логин? Логин? Да, логваш с имейл и парола, после, после си вкарваш точки. Ще обясним как да вкараш точки, ари сега дайте реди. Добре, може да ми обясниш после? Добре, учете след Клануара ще ви обясним всичко, става ли? Сега да играем Клануара после това. Ако това стане, те обичам, бате. Обещавам ти, ще намерам. Ама ти трябва един месец да събереш 1300 долара. Кобра, дай роли. Кобра, дай роли. Давай, бе! Един месец ще имаш ли Ренегейс? Данка, тия пичове по-добри ли са от тебе? Ами, малко. Кой? Да. Да, и двамата сме по-добри от него. А кой по-добър от вас? Данка ми си криви дочета. Кобрата е по-добър от тях, май. Не, не се да, знае. По-добре. Не. Значи това са различни акаунти. Значи ма, ако и после какво парола ти дана ти акаунти и все едно си твой мозък ги вкараш в PlayStation. Да. Те са кракнати май, не знам. Кракнати са. Не, брате, ако са кракнати, иначе му ти го взема. Не са кракнати. Така на куце му взеха Black Knight. Да. Не, защото ти да, са на топ и чага, смисъл. А, не, не Black Knight. 100 скина плюс беше акаунта са... Пичага, разбираш ли? Знаеш, що ти ги дава фри? Ама, Чакайте. Знаете ли що ви дава фри? Знаете ли що ви дава фри акаунти? Защо? Защото те игри, които вие теглите, те го спонсорират и на всяко тегляне той получава по 1-2 лева и после той ги купува легит. Той ги купува. Това ли е това акаунт, къде има това чага? Ето къде си ги чая, да отдавна за... Зен Реварс! Това нещо ми харесва. Зен Реварс Fortnite акаунт, да. Да, видео го аз по-шиво. Момчета, да знаете, те печагите, като свалиш играта и той им дава по едно евро, защото те са спонсорирани. Ама само че не знаеш защо, ще играем 3 в 2. Не бе, няма да играем 3 в 2. Аз пътетвам. Ние сме Team 2. Ние ще говорим парти чат на PlayStation парти. Ох, а ние да Team 2. Окей. Айде, ние отивам. До 15, до 15. До 15, ай момчета, ай.
Okay. Ами нищо, защото разбрах, че ще звъниш и чакам. Добре, ще ги видим ли? Късмет, не, добри са, много са добри. Внимавайте. Така ли, много ли са добри конзолите? Много. XFG Жорко бие много 200, трябва много да внимавате с него. Няма да заплати извън, викай. Какво направим? Ти си идва. Ай, си 40, сигурно не дава колко. Сега да ми... Не бе, за какво ще да рибате, бе, котка? Добро. За 100 удари. Един е за 100. За един. Да. Брат! Това е XFG Жорко. Само той има такъв има си. Да. Наби ти няколко каски семката. Ти даже не разбрах какво стана, нали? Да. Аз не разбрах откъде. Бързо, флопър, флопър! Той сигурно братле беше флекнал. Де да знам, а има на тебе пичага е брутален. Пуле, майко! Найс. Много разсъксваш. Айде, първия рунд са го взели, бата. Смисъл, да, 2 в 1 са и са. Много са добри те. Не са толкова слаби. Аха, не са добри. Ако писате фри клейм, някакви игри им показват нормал акаунт, стартър акаунт. Аха, чакай. Единия на 8 кръв, другия на 42 останал. На какво сега трябва да... Бате, заеби го това, по ще обясним. Сега се съсредоточи в кланвара. Съсредоточен. 200 малек, ще не бие 200 малек, внимаме. Много е вързан. А, това е Дани Бу. Йей. А, Дани Бу виръшка в гръб, да знаете. Не хитвам между другото. Не, спокой. Малек, XLG съм много, това да не знам, ако не хитваш. Ай, what? Е, не хитвам. Шит, наби ми. Бате, ако те ни бият, не знам, те са слаби. Е, не е сто. Той има само мините. А ти си бил лол? А, да, дадаха му сурфиш. И двамата 100-100, да знаете. Как разбра? Еми, а нали аз ги спектейтвам? Минус 3. Минус 100. Нок. А остана по-силния. Остана по-силния, да знаете. Жоркок. Браво е! Изи клап. Играем до 15, казвате. Който първи стигне 15 или топ? Да. Да, който първи стигне 15. Единият точно срещу мен, другият точно срещу тебе. Аз съм бил да е така по-близо към тебе, нали? Кобра, не дей да го правиш това, дей да го правиш. Мисъл, да, не така, той така моите оцели, като застанеш това гол. Подават се ръката. Е, ме, ти няма кратко. Минус 69, но имам проблеми. Идвам да ги разреша. Опа, малек спасителя. Тук е на тяхна стена. Ти ще я вземеш. Да, ма. Имам проблеми. Ето, тебе съм тук. Това е тази рампа, кръжна цял. Те е много слеп. Това ти не слагаш тази рампа? Абе, спор. Ама не я слагаш. Не, не пече. Да
Дръж, дръж, дръж. Той ще пробва да ми вземе стената, брате, то много си е повярвал. Оп! Но има ли проблеми? А, изяш фиш, изяш фиш. Минус 120. Ей, фиш. Тенк, тенк, тенк. 120 ли? 120. Не беше 180, аз не разбивал, така ми се видя. Кой 180, трябваше да го да каеш. Не, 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 рейтейква е назад, такова е, такова е, фиш, фиш, яш, на 80 кръга е много малко, яш, фиш. Аааа, аз се видях, че съм на 80, аз не бих, че ми взял. Тио, тио, деве, беше на 140, ако беше взял фиш, то ще му биеш. Брат, не, махни, аз тяхната съм. Взе така наша. Аз ще взял нашите ни. Късмет, момчета. Тенгу, тенгу. Не извиняхме, не. Тук тази да не има рампа. А, откъде? А, набиха ме 24, уф. Чувай. Няма какво. Имам, не мога да ти дам 2 минута. Ейте 2 минута. Я дръж, дръж, дръж. Може и обе страни да държиш. Да, мога да. Брат, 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 брат. А, не ми, не ми, да. Шитон. Не, брат. Ма, защо му набих 50 в тялото? Ама не дейте да се смеете или такова, защото... Да, не дейте просто. Охочете ми. Не дейте да бъдете токсик и те няма си токсик. Защото е токсик и са? Много, по принцип. Обаче сега, защото ни познават и не са токсик, иначе бъде пцелът. Защото ме познават мен, да аз съм бях с клана. Минус 100 на единия. Ох, тя брат, не, какъв е... Ръшни го, ръшни го, не, той ретейква назад. Той сега си иска би хиловете. Той сега си иска би хиловете, по-добре за вас. Минус на 20 кръв е, 20 кръв е. Бързо, малек, на 20 кръв е. Не, на 70 е. Вече е 70. На 12. Давай, и двамата по на едно. На 6. Чакай аз. Едно е на водък, много лошо. Трябва да ги ревахваме. Ако първоначално вземат преднаята, проще ни е много трудно. Брат, много добър е, но хората само мое име е трагичен. Е, те и двама са от контролери. Ето, аз не го хитвам. Минус 37, но той ми наби 20. Минус 70. Не знам това как го хитна през стената. Аз съм хакер, ти не знаеш. Та рампа тук да стоя тяхна, ако мога да питам. Мара как ме мисна. Край рампа. Ебе, тази ще порумим. Идва в гръб, гръб. Минус. Ага, се го ударил дори. Слушвам, имам... А, не, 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 защо раз на бяха на много гадно. Не мога хитна. А, шитон. Мога държа. Хилвай, ако имаш скоро. Хилвам, хилвам. Амините. Аз съм скоро държа. Спокойно, момчета, по-силния на 148, други не знам на колко е. 200. Къде? Аби ми 200, чакате. На 12 е малек. Няма че са дама, аз по-дам, брат. Брат, съм сам ген супер малко, но не мога да преберем първи. Бате, мале, как ти ще и бият бе, бате? Просто ги познам, колко са слаби. Мога ли за няколко минути да си сегля просто един имбот? Колко трябва да стегнем? Брат. Е, брат. А, малек, малек, искаш ли от дефолтски акаунт да си изтегли чейн бот и да предизвикаме К9? Не е вярно. Не е вярно, минали са 2-3 следа. Моля, ето кога поводих с Ангел. Какво следиш? Когато затворих, тогава ти казах. Ето. Какво? Как са минали 2-3 минути? Така. Добре, не го прави. Следете, моля те. Няма на кой мърса. Шитон! Не, не си. Кой?
Аз съм лидер на това, не мога. Чуде? Един удар, това е ясно. И двамата между другото са на малко. Добре, това е шанс ни да вземем удар. Не, вярно, и двамата са 100-100. И двамата са 100-100. Да. Брат, аз си чувствах колко пъти го кратна. Ясно. Виж ви сега спаня, де. Един е на 40, другия 100-100, май. Те сега ще го довършат. Ето, хилнаха съм. Малек, бързо дропват си мините. Един е на 90. Ей, Swordfish. GG. На 90, на... не, на 140. Няма какво да направиш. Добре, бе, колко пъти трябва да го кръкна? Колкото е нужно. Добре, аз сега почвам да трябва. Бързо е трябва за трети път, Орун. Добре, ние играем твърде писвал. Седим си по боксовете. Да, между другото. А те ви как сият напред. Трябва да пушваме малко. Да, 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 аз да даже почвам да го усещам. Е, така. Вземи 90. Не, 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 не. Само взехме един. На 10! На 10! Бързо, бързо на 10! Малек на 10 долу при теб! Дед, бро! Ела! Минус 23! Ето, клик! Няма! Право е! Добре, така трябва да пуша наявно. Да, трябва да пуша. 5 на 2... лош! Имате късмет, че не играят заедно, ако играят, ако играят заедно, не ги пушвайте. Аз така ще хода напред. Добре, ако ги пушнем заедно и те се жертват заедно, може да стане нещо. Като ги пушнете заедно, ще ви, двамата ще ви заклещат в един бокс и семките. И са джойстите. 150! Най! Бля, ме смателя далечо, ме не идва да си помахаме тиммейти. А той е бил при него. Ай, Мото пък се бачка близо един друг, ние сме дали. Имам близо до теб, Скот. Ще ги пуснем заедно. Окей. Okay. Така, да, ето, а не, не са двамата. Не бих се взърт един друг. Ако не са двамата... Явно не са добри в защита. Друга си ряфка. Така ли? Друга си ряфка. Чакай, не ги бей, не ги бей. Защо? Не бе. Ей, са бутам много. Тимни се. Е, те ще го направят. Добре, играй. Ако се тимва, ще репортна. Ау, много, what? Що бе? Ще репортна for teaming, ей. Най. Аз съм на едно. Найс. Джи. Не бе, не танцува. Аз не имам тук само. Не бе, той другия танцува. До 15. Малек, ще снимаш ли TikTok? Не. Ти що? А защо? Пак трябва да го снимам. Аре, добре, аре, няма да сме токсик. Тия пичаги са добри. Само и добри не са за друго. Добри са. Иди на 130. Да. Но е мой. Аз съм много. На едно кръв е кобрата. Помогни на кобрата на едно кръв е. То не ми дава да мина. Кобрата е на едно кръв.
Дай му някакви хилинги на кобрата. То, на толкова е, на едно е. И двам съм ги ударил за много ме трудно. Добре, аре да ги пушим. Минус 30. Дай такова на кобрата, че е на 70 кръв. Точно много от кобрата ще останете едно под нощта. Чакай, няма, чакай, не, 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 100, 100. Минус 100, минус 100. Не, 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 много си бърз. Какво при? Аз не хит. Минус 100, минус 100, минус 100. 101, да сме точни. Чакай бе, брат, чай аз. 101, каска отдалече. Е, не хитвам. Не той кобрата не хитва, нещо става. А един е 198. Ако му набиеш пак 60, просто не знам. Къде е нокна? Умря един. Колсъм, нокнаха ме. Убиха ме, аре, Тихо. Малек, останава на 130, на 130, да знаеш. Ако не, ако не е спил нещо. На 3, да, на 100. Давай. Ти си. Не. Спушването, наистина да. Обърнах ми ги от 5 на 2, 6 на 5, така че. Спокойно. Аз съм, знаете, аз съм бил повече демидж, аз защото се държа като нупи, се прицелвам с помпата, като съм близо от тях. Не мога повярвам, взех ти стена. Минус 140. Аз не знам, че съм я държал ли? Мога ли да мина? О! Принцип, да. Найс. 100. GG. Брефи. Мържене, ние в началото просто седяхме в един бокс и ги стреляхме. Пак са близо ги забрах, ние сме близо. Те ми другото през мен играят добре, защото не седат постоянно един до друг. Те ако стоят постоянно един до друг, ще ви е по-голям проблем. Те чакат се разделят, това не е много така. Бързо, при кобрата, при кобрата, че е на малко. Това са на кара, дай ресет на сега. Така. Дай да пушим. Минус 100. Не бе, един до друг. Един до друг са нокнаха машито. Много ме удари. Удари ме в колема за много. Ударите в главата за много. Сега не ги пушнахме много. Не, вярно. Пушнахте ги прекалено много. Просто се разделяте. Като сте заедно, не мога да ви вземат. Уш. Могат, ние в началото седяхме заедно. А, така всеки поема играч. Хитон, хитон. На кой на тебе, на кино няма. На таковата. На кобрата. Кобрата го хитонаха. Двамата са на кобрата бързо. А, кобрата нокна и ние. Не, по-скоро двамата са на теб. Побърках. Идвам. Не, сколко, аз съм доста добре. Две в едно сте, останахте срещу по-слабия, спокойно. Аз ще му казвам с... Не, точно над него си. О, виждам, супер. Наби ти 200 тълпи, чага. Аз не е до 130. Браво, бе, браво.
другия път, като шитонва, да не шитонвам. Аре да... Аре да не побезнявам, че са шитонна. Шитонна, бат. Аре, малек, да не побезняваш, че такова ще не лошо. Що си подмяна? Ей, ако побезнем, братле... На колко не гледа, на някой в 200 му стара. Видите ли? Така, 40 пенбол от мило. Вече. Не съм труд. Добре, бе. Брат, много скупа на много гледа. Майле, брат, ма за колко те не влезнах ли? Според мен трябва да ги издеш и двата пища. Добре, ако да са. Ама някой сериозен. Добре, ако да са. Е, три се помага, майле. Не. PlayStation aim. Шитон. Ваксвате. Бая PlayStation aim. Единия го убих, но другия просто... Ето това просто като стане с помпата да наби 30, да се убили. Аз му набих 30, което е много чудно. Аз ще разбия в принцип 250. Той че скоро ще просто ще бъдеше нещо. Как е, не дадем темпо на гърна. Мале, единия много се удари. Не, за 120. Мале. Не, за 120, другия за 180. Ми даде, аз викам, че е на 20. Добре, пак. Хайде, 6 рунда трябва да вземете, аз трябва да ставам. 6 рунда са 6 минути. Не, чакайте, ще... Може да се нещо маш на Renegade, защото си го свалих в кучене. Окей, след малко ще го обясним. Клиха, отивам в Google да го ви дадам. Минус 105. Как 105? Ами отдалеч, като набиеш каска и взима вместо 205 или 110. Е как, скоро стената при... Не мога да им взема стената помощ. При мен са имамата... Окей, чакай, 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 чакай. Имамата са надолу, ама са скилнали. Вече са на 200. Не мога да ви взема стената, чисто. Ама затваря сега босса като пълна жена. Браво бе! Убий го, убий го, убий го! Убий го! Читон! Колко е? Шитон, шитон. Браво! Стой, дебек! Харесваш ми. Харесваш ми, малек. Харесваш ми. Много ми е забавно. Много се забавлявам. Малек, харесваш ми. Аз така да че много 200 бия. Окей. Да. Ма ти пак ще му вземеш. Глеса. Пак ще му вземеш. Така. Ще ме убиеш? Време се там. Ама, не ръчка така. Окей, може да прибера това и просто седне и добър се принесли на къде да не видя колко време да. Добре, нещо много си повярвахме. Так ми е мога да жена. Ако ти бия ми излереш, ще почва да правя. Да, бе. Добре, ще направи Discord групата. Малек, аз сигурно няма да го догледам това, може после ми кайте резултати. Не, утре. Утре. Не, ама... Колеги, върнах, ама. Малек, в билото си напиши, че си member of XMG, напиши, че имаме една победа, ако победим, и 0 загуби. Малек, не така. Става ли? Добре, да поведи. 33. Идва, малек. 200. Най, бро. We're chillin'. Чекай,
Малек, малек, искаш ли как повидим да снимаш от тепи, че ги нещо много танцуват? Ако повидим. Аре, ако победим да снимаш от тепи, че ги много танцуват нещо. Ама се разтанцували. Там колко взех, но взех доста. Много тук, тук го удариха на дискотека, майна. На 90 кръв е, на 90 кръв е единия. Другия на какво ще помогна? Аре, стига спорява, бачи, спори зелена, като опа, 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 стой скрати с живота. На 90 е, давай. Айде да те хилна по... Такова мините, на 90 е. 30. На 60, на 60. Браво, бе. Много танцувам. Танцувайте ви, атка. Малек, искам да танцуваш бакстрок, става ли? Добре. А защо бакстрок? Бишото ма кефи. Ти кой танц си сложил в фукъра? Кои купени танци си сложил в фукъра? А то деца с May Billy Bounce, Electrosnap и Rise the Bero. Ми тогава танцувай деца с May като магаре. 160! Бате, много си точен, бе. 160. Май много знае да гърбе. Кубра, кубра, я изаш една риба и влезни вътре. 80, то ми наби глава! Кубра, дай го 90, бяла. Бах, че тъпата игра. На 10 кръв остана, бате. Как можеш такова? Трябва да ни наваксат. Трай хардин. Окей, ще пробвам ама. Кой да му? Единя да не е лепна? Не бе, никой не е лепна. Ама ако те е лепна, казвам от тях, че е лепна тъде. Е, да. Много ясно. Много рампи слага това, брат. Момчето е... Рамп. Гошо рампата. Гошо рампата, май. Това ще да оцели, ще да полива. О, под първия път. Не бе, бях взел. Нищо това ще взема. Ало аз, аре бе, какво става? 100. Ми ми набих обаче към 20. Значи 2 са минус 100. Един е дядо да се попър пред очи. Браво бе. Ей, бърно така, грешен не мога. Искаш ли да се смееш като магар или? Иска да бакстрок запусна. Аз имам пуканки, може да си ги сложи една от предзвигни. Ето така, как ги клопваш и докато ядеш? С една ръка. Да. Не бе, не, танцувайте, аре по-хубаво, да не сме чак толкова токсик. Цъкайте си ли нормално, но то... Минус 60. Да. А, вече не минус 180, минус 180 са на единия. Но, как ще му напиеш 180, бе, бате? 100 на 200, 100 на 180. 2 в 1. Битни? Беги, бе. Още 2 рунда и печелим. Много не е смешно. Още 2 рунда и печелим, айде. 2 рунда, това са около 2 минути, моля ви са 2 рунда. Брат, това ще не е смешно, как бе, като я мога се разтанцува късено и ме дискотека. Това не мога да се смея. Чакай, че имам с тебе. Чакай, бе. Наби ми много. Много ми наби. 160, 180, не знам. Те много са се разръщали обаче. Така, взете много ръка. Единия 100. Така, сега сна. Как я пизвам? Малека, ма ти много хитваш, бе. Много хитвам, да. Минус 30. Ало, много не искам. Не, ходи при него, ходи при него. Ало, много не искам. Ало, много... Оп, внимай. Скито, внимай. Оп, на камерата. Така. Мале, бате, кой е това с чорчето? Малек, ти джи чая.
който войнар, искам след това една хода на камера. Имам патрони. Аре, умири, аре, загивай, умираш има, майка ти ще е. Аре, гейче. Аре, бе, се ме тук. Де, нямате ли се чато или как? Айма си, бе. Що са толкова токсик, ще направя клип как ги бием. Аре, бе, направи клип, какво ще кажа. Малек, ще направиш ли ти? Аз не правя така. Ти кой е този Киорчето? Господин Киорчо. За теб, Малек! О? Брат, днеска много хитвам на толкова нуар. Много хитваш, ама ви... ама... сте равностойни. На 150 е Малек, да знаеш. 200 Не, аре, 2 в 1, 2 в 1. 2 в 1 за акаунти. Ама не, аз ще трябва да спирам. Бе, това мора ли? Ето, един рун трябва да вземете. Само гледайте да не ви обърнат, че стане лошо. Кой много той разстрелял, бе. Това хората в път ви не знаете ли, бе? Даня, видя ли колко му вка? 118. Така. Чио, искам само малко спокойно си отдам, само насам. Убие, шито! Не, той ще убие. 85. Аха, да, да чуя. Двама ти я държат. Ами аз какво направих да държат двама? Няма да я вземеш. Той ще свърши материала. Я се пробвай да го ревайвниш. Сложи, сложи рампа. Но, умирам. Аз нямаш хил даже. Но имаш материал. За какво че? Пакет на лю? Тридцать и три бяла. Окей, ръж не готово. Мале, какъв тупорник ми удари! Каза тя и лягай. Така ли прави? Бате, момчета кара да спиш, да не си на 2 години, ай няма да лягаш. Не дей да лягаш, бате, не си на 2 години, моля те, не дей да лягаш. Това не го хитна. Аре, спрай, бе! Брат, ви много автомати имате, брат. Те на колко години са, че да имат пушки, бе. Чачи, тука... Така. Бате, колко пъти ще го хитваш за бяла той, бе? Не че нещо. Те да го знам, бе. Трябва да ида за материала. Не, не, ще изгърбат. Няма, трябва ми материал, все пак. А сто материал нарочно бях цял. Добре, бата, ясно е, че няма да я вземеш. Просто, просто се разпълни и другата игра ще ги бием. Не, бе, не, няма да се разпълниш. Винаги има шанс. Той е по-толкова много стрелят, бе. Как ме ударят за 3 стрели, умирам ли? Да. Ако те удари 33, определено умираш. Не хитвам, бе. Аре, дайте едно сте, момчета. Аре, бе, това е Easy Clan War.
Никой е вин, много ли са така? Ехе, то бе, аз са потна от тази това, ел? Аре! Ако, бате, не знам. Те, печаги, много са се изключили. Аре, бе, бам, си да не е си. Е, един е на 17. Един е на 17, другия на 31. Верно ли бе? Mm-hmm. Брат, аз бодрина за 43, за 20, за 20. Това последното само не знам как не го хитна, но няма проблем. Та поне съм напълна сред ми, а по-съпълна. Ех, е, я по-леко ле. Този. Кости ми се разстреля и тук бе, печаля. Много хитва момчето. Много, ама не ми викаш, не ми иска. Много. Така. Ах, ако е много стреля? Ако първа е Никлан Лар е загуба, не знам. Не дойдат на добре нещата. То хитва, бе. Хитва, хитва. Не като да не хитва. Минус 33. Печагата минус 100, е на 130. Минус 100 на име ме клапна. Само на едични въртлези има много сериозен. Иди рунди тря. Мога да рада да седим така на другото. Идам до 15. 14 на 12. Ай, ай, ай. Искаш ли флопър? Идва, не! Аре бе, пич! Не, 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 не! Двама са ще ти дойдат! Къде са двама, бе? А, ти си напълна. Не, момче, а... Един я ръжка от другата страна. Да, Малек, той е за трампата. И чакалите да едитне. Малек! Идва в гръб. Май, дай се в гръб. Не го оцелих, ама беше в него. В тази самата ми пречи, стори. Не, не мога се. А така, стой така. Ау! Това бе боля. Бате, как ще не бие 200, бе? Не. Брат, ако на... Брат, аз ще побъркам с пълно. Стегни се на Макс, моля те, стегни се. Добре. Стегни се. Ама брат, виж, вижте са се минат. Много са добри, тя, много са добри, признавам се. Не мога така да играя. Не бе, защо? Защо се дропите? Тук са... Трябваше да сте двама на един. Не едно в едно. Е, да, ма те, брат, леши до едно в едно. Така ли правиш? Добре, печага, стига спамил само едно в едно. На минус 3-3. Добре. Имам много тупа идея да не се пром. Ако не взема тук стената, трябва ги на спама. Един е 3-3. Е, за нас. Така ли правиш? Това аз си няма да на един е носно. Нямам колко е ръчка. Почти го добих. Не, не, сега Жор Кок ще ми оправи 2 в 1. Минус 160, няма да го добива. А, буклик. Лека. Е, добре, аре, имаме един спечелен на тонуар. Айде, левкайте. Те може да сега да псуват, може да са има огромна, ай!